Здравейте, аз съм Андрю, продуктов мениджър в Ego. Днес ще ви представя основните характеристики на Aura R2, нашата ново поколение роботизирана косачка за домашни потребители с тревни площи от среден до голям размер. Това е Wi-Fi решение, което се предлага в 3 модела. RMR 1500 покрива до 1500 квадратни метра, RMR 3000 покрива до 3000 квадратни метра, RMR 6000 покрива до 6000 квадратни метра. И трите модела имат подобен хардуер и всички технологии и функционалности, за които говорим днес. Aura R2 съчетава интелигентна навигация, адаптивно косене и пълен контрол от потребителя. Всичко това без нужда от ограничителни кабели. В сърцето на Aura R2 е нейната навигационна система PathIQ. PathIQ не е самостоятелна технология, тя е комплексна система, която комбинира 3 слоя позициониране и картографиране – RTK, GPS, VSLAM и VIO. Всеки слой се справя с различно предизвикателство. RTK осигурява абсолютна точност, чрез използване на сателитни данни и коригиращи сигнали, докато VSLAM позволява на косачката визуално да картографира и локализира себе си въз основа на това, което вижда през своя бинокулярен фотоапарат. VIO или визуална инерциална одометрия позволява да се проследява движението в реално време чрез сензорите за движение. И заедно тези системи позволяват на Aura R2 да работи с прецизност и надеждност, дори в сложни или частично затъмнени среди. PathIQ постоянно смесва данни от тези три източника. Навигацията се коригира динамично и автономно, когато условията на околната среда се променят. И тъй като знае точно къде се намира, Aura R2 не се движи на случайен принцип. Следва планираните ивици за косене, покривайки терена ефективно и подобрявайки външния вид на тревата с течение на времето. Височината на косене се регулира електронно от 20 до 90 мм през 5 мм. Колелата, задвижвани от двигатели с интелигентно управление при наклон, позволяват машината да работи по склонове до 50% или около 27 градуса, без да се нарушава систематичният модел на косене или да се уврежда повърхността на тревата. Свободно въртящите се ножове предотвратяват повреда на машината или околната среда, ако се сблъскат с твърдо препятствие, и осигуряват чисто и прецизно косене. Окосената трева се разпределя като фин мулч обратно върху тревата, което с времето подобрява здравето и външния вид на муравата. И трите модела осигуряват бързо зареждане и ефективно покритие, способни да обработят до 3000 квадратни метра за 24 часа. Преди да се картографира тревната площ, първото решение е как косачката ще получава корекционните данни за GPS позиционирането си. Или чрез нашата локална RTK антена, или чрез нашата мрежова RTK услуга. При опцията с локална RTK антена, която се инсталира някъде в имота директно върху повърхността, или с помощта на някои от нашите аксесуари за монтаж, на под или стена. Тази антена изпраща корекционни сигнали към косачката, когато загуби връзка с GPS, чрез прецизна навигация, без необходимост от интернет или мобилни мрежи. Едно от основните предимства на локалната RTK е, че тя работи изцяло офлайн. Няма текущи абонаментни такси. Осигурява стабилна връзка в радиус от около 260 метра, стига да има сравнително ясна видимост между косачката и антената. Това е подходящо решение за открити или умерено сложни градини. Дава на потребителите пълен локален контрол върху настройката на системата им. Инсталирането на антената е лесно, но изисква избор на подходящо място за монтаж. Най-добре е да няма препятствия над антената, за да се запази качеството на сигнала. Като алтернатива, Aura R2 може да бъде настроена с помощта на вградената антена. В този случай косачката се свързва чрез Wi-Fi или 4G, което означава, че няма нужда да се инсталира физическа антена на място. Тази опция е особено подходяща за градини, в които инсталирането на локален хардуер не е практично. Например, пространства с много дървета, неправилни форми или ограничен достъп до монтажни точки. Това също така опростява настройката за потребители, които предпочитат сами да направят инсталацията. Мрежовата RTK предлага изчистено plug-and-play изживяване, което я прави идеална за тези, които искат да започнат веднага. Тя използва малко повече данни от локалната антена, затова разчита на бързо и стабилно мрежово покритие или достъп до Wi-Fi в цялата работна зона. След като бъде конфигурирана локалната или мрежовата антена, следващата стъпка е картографирането на тревната площ. Aura R2 предлага няколко метода за картографиране, в зависимост от това колко активно иска да участва потребителят. Дистанционното картографиране позволява на потребителя да управлява косачката по границата с помощта на контролера в приложението Ego Connect. Функцията Push to Map позволява на вашия Ego дилър бързо и ефективно да насочи косачката около периметъра с помощта на инструмента за картографиране на Aura R2. Тя осигурява прецизен контрол и е най-подходяща за големи, детайлни или неправилни по форма тревни площи. Автоматичното картографиране ще бъде въведено в бъдещ апдейт.
Този режим ще използва вградените сензори Path IQ навигация, за да генерира автоматично карта с минимално участие на потребителя. Това е идеално за по-прости или оградени тревни площи. Картографирането и инсталацията са проектирани така, че да отговарят на различни типове потребители, от професионални потребители до тези, които търсят бързо и лесно самостоятелно инсталиране. Комбинацията от гъвкави опции и различни методи за картографиране гарантира, че Aura Air 2 може да бъде адаптирана към широк спектър тревни площи и предпочитанията на потребителите могат да бъдат дефинирани на множество работни зони, използвайки същия лесен процес на настройка. В рамките на тези работни зони могат да се отбележат забранени зони, за да се защитят елементи като малки дървета, езерца, цветни лехи или диви участъци от тревата, които косачката може да не разпознае сама. Много работни зони могат да бъдат свързани посредством пътеки, което позволява на Aura R2 да се придвижва и работи автономно във всяка зона. Същата функционалност на пътеките може да се използва, за да насочи машината обратно към зарядната станция, което позволява станцията да бъде поставена извън полезрението и извън основната тревна площ за по-голямо удобство. Освен за навигация, технологията Path IQ на Aura R2 използва изкуствен интелект и зрение, за да открива и избягва препятствия. С висока изчислителна способност, системата бързо различава статични и динамични обекти и реагира адекватно. Тя непрекъснато адаптира работната си логика, за да работи гладко в оживени и сложни градини, като се движи безопасно около деца, домашни любимци и дори диви животни. Благодарение на вградените автоматични светлини, системата ефективно избягва препятствия при слаба осветеност, което позволява безопасна работа дори през нощта. Сензорът на предната броня с ъгъл от 180 градуса добавя допълнителна защита и позволява на машината да избегне заклещване в тесни пространства. Всички модели Aura R2 имат IP66 рейтинг за устойчивост на атмосферни влияния. Това също така прави поддръжката изключително лесна, тъй като устройството може да се почиства с водоструйка. Всички машини разполагат и с сензор за дъжд, който позволява на потребителя да настрои автоматично косачката да се прибира в зарядната станция, което предотвратява увреждането на тревата. С Bluetooth, интегриран Wi-Fi и 3 години включени мобилни данни, всички контроли и настройки на машината могат удобно да се управляват чрез приложението Ego Connect. Интерфейсът на екрана на машината е много упростен. В горната част на дисплея се показва текущото ниво на батерията, а в долната – напредъкът на косенето. Индикатори във всеки ъгъл показват състоянието на връзката на машината. Упростен интерфейс с 3 бутона позволява машината да бъде включвана и изключвана, стартирана и паркирана. 4-цифрен пин код, зададен от потребителя, помага да се предотврати неоторизиран достъп. Допълнени с GPS проследяване, геоограничения и дистанционно заключване, тези характеристики осигуряват сигурност, предотвратяват кражби и предупреждават, ако машината бъде прекъсната по време на нормална работа или се озове някъде, където не трябва да бъде. В самото приложение Ego Connect може да бъдат дефинирани и управлявани до 40 зони за косене. Потребителите могат да персонализират графиците за косене. С пълен контрол 24/7, който е наличен за всяка отделна работна зона, така машината може да бъде настроена да работи във всяка желана от вас зона. Посоката и височината на косене също могат да се регулират независимо за всяка работна зона, осигурявайки пълен контрол върху крайния вид на вашата мурава. Осветлението и гласовия интерфейс на машината също са регулируеми, позволявайки на Aura R2 да се слее с вашата градина или да изпъкне в зависимост от предпочитанията ви. Има и избор между режим за фино косене или по-бързо покритие в стандартен режим, в зависимост от размера на вашата мурава и желание от вас завършек. В обобщение, Aura R2 предлага високопрецизно, напълно автономно косене без сложните инсталации на кабели. Path IQ, навигацията, функциите за безопасност и възможности за персонализация работят заедно, за да направят това решение за градината ви напълно гъвкаво и успешно.